Здравейте! На 15 ноември настъпва пълнолунието в Телец. То носи със себе си стабилност и подкрепа за практическите и земните аспекти на живота. Това е време, когато можем да се свържем по-дълбоко с нашите физически и материални нужди и да се грижим за тях. Ето няколко идеи как да използвате енергията на това пълнолуние. Практическа грижа за тялото и кожата. Телецът управлява физическите удоволствия, така че можете да се фокусирате върху релаксиращи ритуали и грижа за себе си. Например, подхранващи маски, масажи или ритуали за подмладяване могат да бъдат особено полезни. Второ, финансова стабилност. Пълнолунието в Телец е подходящо време да прегледате финансовите си цели, спестявания и бюджета си. Може да се съсредоточите върху това как да постигнете по-голяма стабилност и сигурност. Трета точка. Свързване с природата. Това е време за връзка с земята и с природата. Ако имате възможност, излезте навън, направете кратка разходка или прекарайте време в градината. Това ще ви помогне да се заредите с позитивна енергия и да почувствате баланс. Четвърта точка. Практика за благодарност и материално благополучие. Телецът е свързан с усещането за стабилност и комфорт. Направете списък на нещата, за които сте благодарни и си напомнете за благополучието, което вече имате. Пета точка. Отпускане на напрежението и релакс. Това е момента да се отпуснете и да се насладите. Използвайте пълнолунието, за да се отдадете на удоволствия и наслада от малките неща. С кои числа е добре да работим по време на пълнолуние в Телец? Числото 6 е числото на хармонията и баланса, както и на дома. То е свързано с Венера, управляващата планета на Телеца. Картата Таро е императрицата. Тя е олицетворение на плодородие, изобилие, природна красота и материален комфорт. Тази карта ни напомня да се грижим за себе си и да се свържем с изобилието около нас. С кои кристали е добре да работим? Розов кварц, подходящ за любов и успокояваща енергия, свързан с Телеца и Венера. Зелен авантюрин подсилва заземяването, изобилието и спокойствието. Смарагд подпомага сърцето и благосъстоянието. Засилва връзка с материалното благополучие. С кои цветове е нужно да работим? Зелено и розово. Цветовете на сърдечната чакра, които съответстват на обичта, баланса и свързаността с природата. Земно кафяво за заземяване и стабилност, което е характерно за Телеца. Етеричните масла, с които е добре да работим по време на пълнолуние в Телец, са пачули, подпомага стабилността и връзката с земята, роза за спокойствие, обич и хармония, сандалово дърво подсилва заземяването и вътрешния мир, кедър за устойчивост и стабилност. С кои билки и подправки да работим по време на това пълнолуние? Розмарин за чистота и яснота, мащърка свързана с заземяването и укрепването на връзката с природата, канела за привличане на изобилие и топлина. Между другото, канелата е изключително гореща и бърза подправка. Коприва силна билка за прочистване и заздравяване. Чакрите, с които е добре да работим, са сърдечната чакра, анахата, защото Телецът е силно свързан с сърцето и енергията на обичта, удоволствието и свързаността. И коренната чакра Муладхара, свързана с усещането за стабилност, сигурност и заземяване. Ритуалите, които може да изпълним по време на пълнолуние в Телец, са следните. Ритуал за изобилие и благополучие. Напишете на лист нещата, които искате да проявите в живота си и се съсредоточете върху усещането за благодарност и изобилие. Може да използвате зелен авантюрин или розов кварц, които да държите по време на ритуала. Благодарствен ритуал. Подгответе лист и напишете всички неща, за които сте благодарни. Седнете на тихо място и изразете благодарност за изобилието и сигурността в живота си.
Третото нещо, което може да направите, е медитация за заземяване. Може да използвате кристали като смарагд или авантюрин и да направите медитация за стабилност и сигурност. Представете си, че корените ви се свързват с земята, като ви дават спокойствие и баланс. А на канала, между другото, може да намерите и отделни медитации, които да слушате по време на това пълнолуние, и ще ги дам в описание на видеото. Ритуал за грижа за себе си. Направете си топла вана с розови и зелени цветя, като рози или мащърка. Добавете няколко капки розово или сандалово етерично масло и се насладете на момент на спокойствие и наслада. А сега нека да си поговорим какво да не правим по време на пълнолуние в Телец. По време на пълнолунието в Телец е добре да се избягват някои неща, за да поддържаме хармонията и да избегнем напрежение. Ето какво е препоръчително да не правим. Да взимаме импулсивни финансови решения. Телецът е свързан с материалната стабилност, затова е важно да се избягват големи или необмислени разходи. Това не е подходящ момент за рисковани инвестиции или внезапни покупки. Да натоварваме тялото прекалено. Телецът е знак на стабилност и устойчивост, което означава, че прекаленото физическо или емоционално натоварване може да доведе до умора и изтощение. Опитайте се да избегнете прекалено интензивни тренировки и напрежение върху тялото. Да се обвързваме емоционално или физически с нестабилни хора. Енергията на Телеца търси стабилност и сигурност. Избягвайте драматични или хаотични хора, които могат да внесат напрежение в живота ви. Стремете се към спокойни и стабилни отношения. Да започваме нови проекти. Това не е добре да се случва по време на пълнолунието в Телец. То е време за завършване и освобождаване, не за ново начало. Вместо да започваме нови проекти, е добре да се фокусираме върху завършване на текущи задачи и освобождаване от това, което вече не ни служи. Другото нещо, което не е добре да правим, е да отлагаме важни решения. Въпреки че импулсивните решения не са препоръчителни, това не означава, че трябва да избягваме отговорност. Пълнолунието може да разкрие важни истини, затова е добре да обърнем внимание на тези сигнали, вместо да ги игнорираме. Не е добре да се вкопчваме в материалните притежания. Енергията на Телец може да подтикне към привързаност към материалното, но пълнолунието е време за освобождаване. Избягвайте да се вкопчвате в притежания или вещи, които вече не ви носят радост или полза. Избягвайте да се напрягате за постигане на перфекционизъм. Телецът понякога изисква стабилност и контрол, но през пълнолунието е важно да се отпуснем и да приемем нещата, които не можем да контролираме. И така, тези практики и символи ще ви помогнат да се свържете по-дълбоко с енергията на пълнолунието в Телец и да балансирате материалните и емоционалните аспекти от живота си. Пълнолунието в Телец носи със себе си уникална възможност за стабилност, хармония и връзка с земните аспекти на живота. Чрез избягването на импулсивни действия, преумора, нестабилни връзки и прекомерни очаквания за перфекционизъм, може да създадем пространство за спокойствие, благодарност и приемане. Фокусирайте се върху завършване на задачи, освобождаване от излишното и наслада от настоящото. По този начин ще можете да се възползвате от енергията на Телеца, която подкрепя устойчивостта и благополучието. Нека това пълнолуние ни донесе усещане за вътрешен мир, сигурност и връзка с себе си и за обикалящият ни свят. Аз ви благодаря, че бяхме заедно и ще съм благодарна, ако се абонирате за YouTube канала или го препоръчате. С обич и благодарност и с пожелание за един прекрасен ден. Благодаря ви!